Аз съм доктор на науките, бивш вице-премиер и бивш посланник. Германия, Швейцария, не знам дали има нужда да се изреждат Германия, Швейцария, Лихтенщайн, Черна гора. И в момента съм член на Института по икономика и международни отношения. Уникален и перспективен туристически обект на България с не само национална, но и международна значимост. Това са много далечните години, младежки години. Естествено, съм посещавала паметника. Това е така част от нашата история и ние трябва да я познаваме. Не да я зачеркваме и не да се мъчим да я изтрием. Трябва да я познаваме. Трябва да умеем да си вземаме поука от историята, да ползваме всичко добро, което е имало в миналото и да надграждаме това добро, а това, което съответно смятаме, че е отпаднало, устаряло, неперспективно, естествено да остане настрани. Аз лично имам сантимент, естествено, към този паметник, като човек от младежките години, когато е съграждан паметника Бузлуджа. Но, пак казвам, важното е не само по-старата генерация, но и младата генерация да умее да познава историята ни, да умее да я цени, да умее да я интерпретира в новите условия и съответно, така както много други европейски страни използват историческите си паметници и от най-различни епохи и от по-ново време за представяне на страната си. Смятам, че ние имаме какво да направим, какво да покажем и паметника Бузлуджа е един такъв интересен, уникален културно-исторически паметник с голямо бъдеще, с голяма перспектива. Аз бях изненадана, че инженери, строители, архитекти гледат с огромен интерес на този паметник. Говоря за чужденци и го бяха включили сред най-уникалните екзотични паметници от времето на социализма, от този период изобщо на Европа. Като дългогодишен посланник в Германия, Швейцария, Черна гора, Лихтенщайн, мога само да кажа, че в много международни списания по архитектура и строителство съм срещала снимки на паметника Бузлуджа и той винаги е бил представен като уникален исторически паметник от времето на социализма в България и е предизвиквал интереса на международната общност. Така че смятам, че този паметник има не само национална стойност и значимост, но има голяма перспектива и потенциал за привличане на много туристи към България и то не само към този паметник, а към района на Казанлък, към цяла България. И това е така, трябва да се впише в съкровищницата на уникалните паметници на България с историческа и културна стойност. Бъдещето смятам, че трябва да се ползва точно европейската практика, а именно да бъде собствеността на общината, на местната общност, която най-добре може да се грижи и да стопанисва този паметник и разбира се с подкрепата на държавата да се стопанисва за в бъдеще и да се рекламира най-вече с подкрепата на държавата, не само в национален, но в международен план. Затова аз лично приветствам и подкрепям изключително навременната идея и инициатива
лично на кмета на Казанлък и на Общинския съвет за придобиване собствеността на паметника от страна на община Казанлък и съответно по-нататъчното му развитие като интересен културно-исторически обект с локална, но и с национална значимост и който ще придобие във всеки случай бързо и международно признание и ще предизвика интерес. Приветствам тази инициатива на госпожа Стоянова и приветствам всички казанлъчани, които са обърнали поглед към паметника. За мен това е за да се придобие собствеността от общината и да има шанс за развитие, за представяне, за добро стопанисване и за реклама. И смятам, че това е една прекрасна инициатива, която казанлъчани очаквам, че ще подкрепят.